3 грешки, които булките правят при избора си на гримьор. Ако и ти си булка това лято, това видео е за теб. Ще ти спестя грешките, които съм виждала вече твърде много пъти. Грешка номер 1 е, че те избират по ниската цена, а не по портфолиото на гримьора и по неговите умения. Сватбеният ви грим е спомен за цял живот и това не е оферта. Грешка номер 2 – пропускат пробния грим. Никога не оставяй визията си за най-важния ден в ръцете на случайността. Това наистина може да съсипе най-важния ден в живота ти. И грешка номер 3 – не съобразяват грима с светлината и локацията. Грим за сватба в 5 часа под открито небе е различен от грима, който ще бъде в зала с неоново осветление, например. Най-важният съвет от мен, който ще получиш, е избери човек, който чува как искаш да се чувстваш ти в твоят най-специален ден. Последвай профила ми за още полезни видеа и коментирай дали на теб ти се е случвало. Благодаря ви много. Направо прекрасно. Много ми допада. Много се радвам. И аз. Страхотна булка.